Политическата криза е факт. След 6-мата депутати от Има такъв народ, стана ясно, че общинските координатори на 9 от 10 общини в област Враца също напускат партията на Слави Трифонов. Рени Христова сега ще разговаря с някой от тях. Здравей, Рени! Добро утро. Има една особеност тук. Да, те са 10 общини, но тъй като координаторите са общо 9, един от тях е за 2 общини, затова малко сложно. 8 от 9, да кажем. Добро утро, казвам на Стефан Красимиров. Той е общински координатор за Мездра, а всъщност вие сте и областен управител. Гергана Пепиева, общински координатор за Враца. И Иван Петков за община Роман. Така, да започнем първо да обясним на зрителите защо се случи това? Ами, то е ясно. Вече предполагам на всички защо. Все пак трябва да има... Разбира се, ще ви кажа защо. Защото нашите депутати гласуваха за оставката на председателя на Народното събрание, господин Никола Минчев, който е избран от реформаторско мнозинство, включително и от тях. Изведнъж гласуваха с ГЕРБ, с ДПС и с Възраждане. Ние това не можем да го приемем. Няма как. Това преля чашите, казвате. Да, това преля чашите. Иначе имаше и други неща, които ни тласкаха в тази посока. Разговаряли сме с членове и симпатизанти. Просто виждаме, че на практика идеята, с която тръгнахме, изобщо не е същата. Имаше ли някакво обещание срещу това решение? Или предлагано ли ви е нещо? Не, нищо не ни е предлагано, никакво обещание няма към нас. Дори никой не се е свързвал с нас. Това е изцяло наше собствено решение, съгласувано помежду ни, подкрепено от членовете на партията в цялата област. И това е, което ние сме решили и сме направили. Да попитам... Всички вас, с кого от ръководството на партията контактувахте? Виждали ли сте Слави Трифонов лично? Как се осъществяваше комуникацията помежду ви? Слави Трифонов лично аз съм го виждал на учредяването на партията преди 2 години. От тогава не съм го виждал на живо. Комуникацията беше с областния координатор на партията, господин Георги Георгиев, който е народен представител и един от петимата, които напуснаха парламентарната група, именно по причините, че... Тази група иска да свали реформаторското правителство, което е неприемливо за всички. Иначе не сме контактували с самото ръководство. Чрез областния координатор сме получавали информацията. Имали сме много редки срещи, които са били обикновено по изборите, т.е. 2 до 3 пъти през цялото това време за всичките тези почти 3 години. Заявлението се споменава за еднолично вземане на решение малко диктатурно. Как вие го определихте? Вие имате ли съмнение, че тези решения не се вземат еднолично? Разбира се, че се вземат еднолично от председателя на партията и на нас ни се спускат за изпълнение. Да. Любопитно ни е да разберем. Знам, че повечето от вас, ако не всички минавате тест за лоялност, господин Петков, минава ли сте такъв тест? Не. Вие? И аз не съм минала такъв тест. Доколкото знам, водача на листи и може би госпожа Пепиева ще каже дали е минала. Да, аз съм минала такъв тест за лоялност. Също така и при трите избора през миналата година бяхме накарани предварително, преди изборите, да попълваме декларация за доброволен отказ от депутатско място без вписана дата. Това е нещо, което е адски неприемливо според мен, но според ръководството явно е в реда на нещата. След обявяването на вашето решение, имаше ли някаква реакция? Някой обади ли ви се? Не, никой не ни търси. Вие някакво позвоняване? Не. Не. Сега? Така както депутатите са едни натискачи на бутони, така сме ние по места, сме едни правачи на избори. Нищо друго. На нас ни беше забранявано да говориме пред медиите, да имаме собствено мнение. Всичко ни се спускаше отгоре, предполагам еднолично. Да, сигурна съм, че е еднолично решение. Как продължавате нататък, господин Красимиров? Ще се присъедините ли към друга партия? Какво ще правите? Не, за сега нямаме намерение да се присъединяваме към друга партия, поне аз лично, но ще подкрепя, разбира се, промяната с всички сили, с които мога и ще се опитам да спра това, което се случва, доколкото зависи от мене. Защото хвърлянето на страната в хаос, в такива тежки времена, просто е неприемливо.
не мога да си позволя да подкрепям такава политика. И още нещо. Казвате, че приемате като предателство гласуването за оставката заедно с Възраждане и ГЕРБ и СДС. Вие самите опасявате ли се, че можете да бъдете обвинени в същото? Сигурни сме, че ще бъдем обвинени, но реално ако погледнем с какви идеи е тръгнала партията и как сега те са предадени, нека зрителя си отговори кой е предател и за какво предателство става дума. Да, ние може да си каже, че спрямо хората, които ни имаха доверие, които убеждавахме да гласуват за ИТН, защото е алтернатива на ГЕРБ. Спрямо тия хора ние имаме грях. Може би те биха могли да ни обвиняват в предателство, защото сме предали тях, като сме ги накарали да гласуват за ИТН и извънш получават порция от същото. Двойна порция ГЕРБ. Да. На това мнение сте? Абсолютно, да. Подкрепям го. Самите ние се чувстваме предадени, но от ръководството на Има такъв народ. Така, това е от Враца. Чухте напусналите общински координатори. Какво ще се случи, ще разберем съвсем скоро. Ще видим, Рени. Благодаря ти.